Не, в почивен ден е било. То малко гнусно е. Абе, той е важен, Не ви го бъдете, ама не го познавате, той за мен отдава. Ама не знаем много време. Няма значение, ама. Не може да се докаже, то нещо не може да се докаже, Може Как да го докажеш? ДНК проба. Как да го докажеш? ДНК проба. Как да го докажеш? Има нито първи фасен, ще го пуснеш. Някой сега Така е, то ще се пали някой път запала цигарата. Запала се. Байка, дай да ударим на ракия. Ама ти на Парапалов? Може ли бали? Бама яко е, Прешни тичаме. Като ти се лебата, службата къде си лебата? Ще да си... Видно и пират да разделите, ала си ги пия на чаша 3 часа и половина. Пи ли ги поне? Я не пия, бе, ама изпишам ти... И като канят абонатите, приема всичко. Всичко приемаш. Его аз, например, в последния случай, работих, па е красно ден, го почерпих един боба. Нима почерпих един боба. И се изнерви. И той вика, що не си поиска? Тя зато почерпи. Ами, изнервих се, бе. Аз работя той годин за момент, тя вика да се почерпи. Аз ходя работя, той годин за момент вика, свърших ти работа. Да, той ме пита къде ти е шета София, аз викам, че не знаех. Не знае.